И какво ста, пичове? Днес ще играем на Skywars, епизод 2. Къде беше Skywars? Това ли беше Skywars? Да. И много се... И няма за където мига. Каза се едно черно мигане и иначе много се извинявам за това. Я не знам за какво да пуснем след 4 секунди. 2, 1. Чао, Джон. Винаги. О, това място аз познавам. Никой да не джойнва тук. Никой да не... Добре, отмах. Към никой да не джойнва там. Е тук. Никой да не джойнва. Супер. Чествайте се. Те са за мен. Супер. Никой няма. Аз пък лъка. Диамантен. Имам лук, супер. Брилянтно. Хора, сега ще пътешестваме. Така ще пътешестваме. Там ще пътешестваме. Не мога се. Никой да не ме... Един даже строи път. Не, аз ще съм. Така че трябва да застроя бъл.
И се спечеля. Ако чакам то. Ела, е. Нещастник. Ще дадо да притепо, е. И за малко. Все пак, има ли други среди? Има ли среди? Тото ако не свършат... Добре. Много си неточен. Мераме. Неточен. То как бяга мазно. Как бяга мазно. Ела, е. Их, то как бяга. Кой не точе? Сега искам само това да го... Само това добре. Но така е. Та хора, той е гад и страхливеца. Хора, дам, че да тъпвам това гати страхливото. Сега е мъртъв. Само да ми дойде. Само да ми даде. Само да ми даде, ще го накрутя. Ще му напиша лан. И мамата да го изложа.
живота си. Ха-ха, как го бутнах. Айде, така. Спечелих. Хора, ще изиграем още няколко. Ще се върнем след малко. Така хора, трябва да ви това дълго. Това ще бъде... Не знам. Ама аз печелих само как го бутнах, поня. Как го бутнах. Беше гад яко. На снега. Любимото ми, дами и господа. Чака се играчи. Ще се върнем след малко. Хора, върнахме се. Не, знаете ли ко? Ще го сложим на пауза и ще се върнем докато почнем. Така, върнахме се. Почнахме и горе-долу мяки работи. Един май умря. Тук има. Разтрупки 2 честа. Туманян. Стига. Ще няма честове. Ето за да умрата е такива острове. Ето почти нищо няма. Аз отида. О, само Торох. О, мъртъв е. We have won the game. Пак спечелих. Може би той падна. Супер. Гати. Win a game. О, печелите. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Няма нищо. Скажете как. Нищо, хора. Кажете как ще пробия по най-научен начин. Не. Сега нека да изчака да се самоубият. Нищо. Хора, може да покажа прекъсва и да нещо по-да ви харесва. Дайте лайк, абонирайте за да може видео. Аз бях Mortal Games. Не, няма спасва. Не, нищо. И покончваме да сконекнаха, така хората беше всичко, което да ви харесало. Ако е така... Колко Skywars, но дано да ви харесало, коментирайте, абонирайте се, чао!